лекарски съюз, организиран от Български лекарски съюз. Искам да благодаря на всички, които взеха активно участие в организирането, провеждането, в всички дейности, които са по продължаващо медицинско обучение, хората, които активно участваха в акредитационен съвет, в бордовете, така че една традиция, която ние искаме да възстановим, която за първи път през 1924 година е била. Тогава е била първият национален конгрес се е водил тогава на Български лекарски съюз. Лекарския съюз да стане един обединител на всички нас, на цялата гилдия. И именно идеята на тази конференция е да събереме хора от всички специалности, да се видим, да поговорим, да обменим опит. Нещо, което е много важно, защото иначе в отделните специалности ние си провеждаме научните конгреси, но някак си липсва тази обща връзка между всички нас като гилдия, обединяваща. Именно това е най-голямата цел на тази конференция. Отново благодаря на всички за това, че сте тук. Предполагам, още доста хора ще дойдат и пътуват, защото знаете, че нашата професия е такава, трудно се отделяме от нашите пациенти, от лечебните заведения. И искам да дам думата на председателя на Български лекарски съюз, доктор Венцислав Грозев, за официално откриване на третата научно-практическа конференция на Български лекарски съюз. С духа да утвърдим традицията. Благодаря, доктор Йорданов. Уважаеми колеги, третата научно-практическа конференция, организирана от Български лекарски съюз, е един пореден престижен форум за дискусии и обмяна на значими идеи, проучвания и положителни практики в областта на съвременната медицина. Не случайно Организационният комитет откри две важни теми – здравеопазването, настоящи и бъдещи, и новости в профилактиката, ранната диагностика и лечението от медицината. Това са два акцента от нашето ежедневие, които изискват да се направи още по-точен портрет на състоянието на системата, както и да се даде отговор на крещящи проблеми, изискващи бързи и адекватни решения. И ако проблемите днес в здравеопазването са идентични на вчерашните, то ние трябва незабавно да дадем ход на решенията. Решение за същинска реформа има воля, има и необходимост, която вече не може да бъде пренебрегвана и отлагана. По същия начин и по същите причини не може да бъде пренебрегвана и отлагана във времето темата за профилактиката. Години наред ние повтаряме, че най-важното здравето е на здравите, че това е профилактика, че парите за лечение не стигат, защото са подценени именно профилактиката, ранната диагностика и адекватното в много от случаите лечение. Според съсловието това са част от мерките за овладяване както на демографската криза, така и за увеличаване броя на здравото население в България. Принципът здраве във всички политики е гаранция за подобряване здравния статус на нацията ни като цяло. Към настоящия момент ние имаме ясно отношение към профилактиката на болестите и промоцията на здравето. Основно към хроничните неинфекционни заболявания, инфекциозните болести и психичното здраве. Имаме отношение към утвърждаване на здравна култура, здравно образование и възпитание, формиране на здравни убеждения и отношение към здравето, здравна мотивация и здравно поведение на населението. Въз основа на точно поставените теми за дискусии бих дописал много на третата научно-практическа конференция така. Настоящето и бъдещето на здравеопазването в България са наше дело и наше предизвикателство за продължаване на реформата и решаване на множество проблеми, а прилагането на новостите в профилактиката, ранната диагностика и лечението в медицината са изключително необходими, защото произвеждат здраве. Благодаря на всички от Организационния комитет, които работиха за подготовката и реализирането на форума, както и на всички, които ще споделят своя опит в интерес на развитие на българската медицина и по-доброто здраве на нацията. Благодаря на всички, които се отзоваха за да участват,
като се надявам адекватно да се включат в дискусиите по темите. С тези думи откривам третата научно-практическа конференция на Българския лекарски съюз с пожелания за ползотворна работа и последващо ефективно приложение на споделените добри практики за постигане на позитивни промени в системата на здравеопазването. Благодаря за вниманието, на добър час на конференцията. Уважаеми колеги, преди да започне деловата част, позволете ми да ви прочета поздравителен адрес